Здравейте! Днес ще си говорим за бременност след лечение на шийката на матката. Ще обсъдим как всъщност лечението на шийката на матката може да повлияе на бременността и до износването. Ерозията на шийката на матката може да бъде в резултат от може да има няколко причини. Първо, някаква инфекция. В такъв случай трябва да се лекува инфекцията и съответно ерозията вероятно ще изчезне от само себе си. Втора причина, това са някакви наранявания. Ако са пресни, те сами се лекуват в рамките на 1-2 седмици. Трета причина, химически изгаряния. И четвърта причина, някакви постоянни промени в тъканите на шийката на матката, които трябва редовно да се наблюдават на гинекологичен преглед, колпоскопия и пап тест за откриване на дисплазия, ако е необходимо. И разбира се, по преценка на лекар, ако трябва, и хирургично лечение. Кога се налага хирургично лечение? Какво представлява всъщност този? Това зависи от степента на дисплазия, която степен всъщност се категоризира чрез една система, отбелязвана с ЦИН. ЦИН-1, ЦИН-2, ЦИН-3, ЦИН-4. Това всъщност означава цервикална интраепителна неоплазия. Сега накратко ще ви разкажа, в зависимост от това каква е степента на ЦИН, какво означава това. ЦИН-1, това е лека дисплазия, в 90% от случаите тя преминава сама, т.е. изисква се само контрол и хигиена, разбира се, преглед от гинеколог. ЦИН-2 всъщност вече... да ви кажа допълнително, за ЦИН-1, ако продължава повече от 2 години, вече е препоръчително да се направи биопсия, за да се прецени дали все пак не се пропуска нещо. ЦИН-2 и ЦИН-3 са умерена до тежка дисплазия. Тук всъщност вече има индикация за изрязване, за хирургично лечение, изрязване на засегнатите цервикални тъкани, т.е. ексцизия или конизация на шийката на матката. Отстранената тъкан се изпраща на хистологично изследване с цел да се види какъв е резултата и разбира се да се изключат по-тежки заболявания, като рак, например. Какви усложнения може да има след конизацията? Първо искам да кажа, и които може би много често сте чували, първо искам да кажа, че те се срещат рядко. Но какви могат да бъдат? Първо, намаляване количеството и промяна на качеството на цервикалната слуз, което може да доведе от своя страна до проблеми с зачеването и да намали защитата, влагалищната защита от проникване на инфекции в матката по време на бременност. Второ усложнение – цервикална недостатъчност, която се проявява чрез преждевременно скъсяване и дори отваряне на шийката на матката, което може да доведе до късни спонтанни аборти, преждевременно раждане. Разбира се, отново подчертавам, когато редовно се посещава женска консултация и вашият лекар ви преглежда, той ще знае как да отграничи това състояние. Има начини, чрез които да се профилактират тези усложнения, които по-горе споменах. Например, едно от тях е нуждата от... лекарът преценява дали имате нужда от циркулаж. Трето усложнение, това е риск от възходяща инфекция на мембраните и вътрематочна инфекция на плода поради нарушена цервикална бариера. Четвърто усложнение, стесняване на цервикалния канал, което
извън бременността може да причини забавяне на менструалната кръв и развитието на хематометрия по време на бременността, да повлияе за отварянето на шийката на матката по време на раждането, което да доведе до по-продължително раждане, разкъсвания и така нататък. Живейки днес, в този век, лекарите са подготвени и могат да помогнат да износите една здрава бременност до термин, въпреки наложеното лечение, така че не се притеснявайте, запазете надеждата си, не четете постоянно в интернет някакви страховити информации, доверете се, вярвайте на вашият гинеколог и, разбира се, всичко ще бъде наред. А ако искате на клетъчно ниво да нямате липси и дефицити, а вашето бебенце да има на разположение от всичко, от което има нужда в предостатъчно количество, поръчайте си моята книга, второто и допълнено издание „Клетъчно хранене по време на бременност“, сега на половин цена, за да може наистина да знаете точно как да се храните и какво да правите, за да може да имате една лека бременност. Книгата в момента е на печат, очаква се да излезне след 2 седмици, така че вие съвсем скоро може да я държите в ръцете си. Коментирайте книга под това видео, ако искате да ви изпратим линк за покупка. Чао!